Здравейте, хора! В днешното видео искам да ви покажа всичките готови модели бижута, като най-голямата част от тях са обедци, за да може, ако някой си хареса нещо, да ми пише налично и ще му го изпратя в рамките на една седмица. Ще бъде изпратено и съответно ще бъде получено скоро след това. Като в края на видеото ще видите и начинът на опаковане на всяка една поръчка, съответно как ще пристигне при вас. Като първият модел готови обедци са ето тези. Моето лично мнение е, че са изключително красиви. Детайлът, който е розовият, са като малки цветенца, които блестят като диаманти. Изключително красиви според мен и седят много красиво на ухото. И те са сребристи. Следват два мартенски модела, като първият от тях е ето този, който е с едно много красиво сърчице, в което има много красиви детайли и орнаменти, като има и два други детайла, които са перлено манисто и перлено капковидно такова. Наистина мисля, че са много красиви и подходящи за март месец най-вече. Следващият модел е ето този. Както се вижда, сърчицето тук е изрязано с различни форми и блести под всякаква светлина, а манистото в средата също е по този начин орнаментирано и е млечно бяло. Следва и един доста по-голям чифт обедци, които са отново такъв тип орнаментирани сърца, с обаче в центъра маниста, които са с кръгла форма и са с много интересни детайли и са с много интересна шарка. Следват и обедците диаманти, като ето тази обедца се е повредила и даже сега ще я премахна от тук. И разбира се, комплектът ще е с две красиви недефектни обедци. Ето по този начин изглежда едната обедца. Изключително е красива, изключително блестяща и е диамантена, като винтчето и е ето такова. И друг вид винт ще бъде трудно да се направи на този модел. Следват и обедци за 14 февруари или иначе казано Свети Валентин, които могат да се използват и за мартенски такива. Ето така изглеждат. Сърцето, което е главният елемент, е отново с тези орнаменти кристално, а отгоре има и елемент на кукиче, което обаче може да се възприеме и като много красива корона. Изключително елегантно и много сладко според мен. Като този вид обедци имат и друг модел, който модел е ето този, който е с дупчица по средата и тази коронка, цвете, може да влезе и в самото сърце, според желанието на клиента. И тези са просто по-големият размер, като ето ги и по-малките. Мисля, че са много красиви и изключително блестящи. Продължаваме с още един чифт обедци, които са ето тези красавици тук, като да, те са различни, защото съм направила два различни модела с пеперутка и с сърчице, като те са като комплект с гривните мартеници, които обаче вече не са при мен, вече са при новият си собственик. Но да, те могат да се комплектоват страхотно с гривните мартеници, като да, тук забелязвате, че има и сребриста част на видимо златистата обедца. Това е защото имах недостиг на тел, но разбира се, при поръчка тази част ще бъде поправена, но изглеждат ето по този начин. И тук някъде ще сложа снимка и на гривните мартеници, които са идеални за по-малките деца и могат да се носят както като гривни, така и като мартеници, защото имат мартенски орнаменти, обаче са достойни и като целогодишни гривни. Следват ето тези обедци, които както виждаме са просто в два цвята, лилав и розов.
като могат да бъдат с сребристи и златисти закопчалки, няма никакво значение. И почти всички обети се предлагат и с един нов вид закопчалки, които са и ето тези, които са такива кръглички и са според мен лично доста по-удобни и лесни за използване. Като тук съм ви предложила и ето този модел обеци, които са с две сърца, като отново ги има и в сребрист и в златист вариант, като ги има и с двата вида закопчалки, както виждаме. Следващото ми предложение е ето тази панделка, която малко доста зоре видяла, но разбира се, отново казвам, при поръчка при вас ще дойде много по-добър вариант на този дизайн. Много по-добър продукт, а това е просто като пробно, но мисля, че се получи добре и е много красиво. А тук манистото, което е в средата, може да бъде променяно съответно с различни цветове. Самата панделка е бяла и отново казвам, в средата може да има различен цвят. Това е един пръстен, който предлагам. Той е много красив, с хавайско цвете и отново пръстенът е регулируем, който ви позволява да си го сложите на всеки един пръст, като ето по този начин изглежда и има диамантче в средата. Това е следващото ми предложение, едно от последните, което е щипка за коса тип шнола с много красиви бели цветя, като сега ще ви покажа и всички варианти на цветя и разцветки, с които може да бъде направено цветето. Като в момента имам само ето тези три варианта, нали, освен белият. Този е от органза и е много красиво цикламен розов. Този е с бяло и жълто, изключително красив и подходящ за пролетта и лятото. А този е много красив, виолетов цвят, отново много подходящ за всякакви поводи. Ето и още едни обеци, които предлагам, обаче те се предлагат само в златист цвят, защото самият талисман е в златисто и няма как да сложа различна закопчалка. Разбира се, всичко желанието на клиента, но ето по този начин изглежда самата обеца, като отново може да се сложи ето такъв тип кръгла закопчалка без никакъв проблем. Следващото и последното за сега е тази гривна, като тук по принцип има талисман, който е картинка, като има най-различни варианти. Ако някой е заинтригуван за този модел гривна, може да ми пише и ще му покажа всичките варианти на такива картинки, като гривната ще се направи персонализирано за големината на ръката на момичето или човекът, защото и цветовата гама на манистата също е изцяло по желание на клиента. Като може да се сложи и удължител, какъвто съм сложила ето тук, ето по този начин изглежда и е направен така, че да става за всякаква големина на ръката. И ето това е всичко, което предлагам. То ако имате интерес, може да ми пишете на лично съобщение, без да се притеснявате и ще уточним всеки детайл, който ви вълнува, за да може съответно бижуто да е точно по ваш стил. Или по стила на ваш приятел, ако ще го правим за подарък. А ето така ще бъде и опаковано. Хайде да опакуваме поръчка заедно. Поръчката е изцяло от персонализирани бижута и се състои от колие и персонализирана гривна. А ето ги главните герои, като първото е ето това красиво колие с пеперуда, а ето това е гривната. Тя е в изцяло различен стил от гривните, които съм правила до сега, но въпреки това мисля, че се получи много добре. Така изглеждат и двете неща в кутията. Сега добавям и малко подаръчета под формата на няколко стикера и е време да запечатам цялата тази красота. Сега слагам и восъчен печат. Моля, не ме съдете за избора на восъчен печат. По принцип имам и розови, просто обаче клиентката каза, че изобщо не харесва розовия цвят. И затова реших поне печата да бъде лилав. А хартията е розова, просто защото в момента друга нямам. Сега затварям кутията, украсявам кутията с лилав стик с цветя, слагам печат EVAS Ideas и стикер Handmade with Love, с което и тази поръчка е напълно завършена.